кой от вас е помощника на Дъбрева? Иван Апкарянов или Иван Апкарянов, впечатленията ви от този двубой първо? Ами, явно е за всички, че в днешния матч бяхме отбора, който тотално доминираше над противника. Още от първата минута поехме инициативата. Като цяло през целия матч имахме безброй положения. Противника явно беше дошъл тук да се затвори. При една така затворена игра е много трудно да се намерят пролуки, но въпреки това имахме безброй положенията, които можехме да решим матча. И като цяло това, че ние караме противници, които уж претендират с някакъв стил да седат не в собствената половина, ами да седат на половината през целия матч, без да ги интересува въобще противниковата врата, за нас е някъде една победа. Така беше и предния матч, и такъв респект спрямо нашия отбор става все повече и повече. Най-жалкото е, че на фона на тая перфектна игра, на фона на всичко, което се направи, нали, не сме възнаградени за тези три точки, но аз мисля, че това е начина и така трябва да продължаваме също самочувствие, да всяваме респект в противниците, и аз виждам от тях някакъв даже страх, когато играят срещу нас. Ако имате въпроси, мога да заповядате. Да. Претенции към съдейството имахте ли, защото няколко ситуации имаше спорни за... Ами, ние тук що го казахме това, тук не знам дали аз... ние сме от хората, те са няколко отбора. Вчера същата работа е Пирин, един много симпатичен отбор, работиш по абсолютно същия честен начин като нас. Ние сме днеска ощетени, при първия гол се поема топката с ръка. Много ситуации, сигурни сме, че тук на Спас Делев няма никаква засада. Това са винаги в ущърб на отбори, които искат да играят честно и да играят футбол. Точно това, където ти трябва да го насърчаваш, да кажеш, ето те са един пример, нито искаме помощ. И едно е такива решения, просто решават матча. Един отбор, който е дошъл от 15-та минута да лежи вратара, да пие вода, ако говорим за футбол и някакъв стил там на противника, окей, това се без никой да обиждам тяхна работа, но имаме много претенции и дали те претенции може някой да вземе някакво отношение и да се вземат някакви мерки. Това е както във футбола се търсят някакви млади момчета да се налагат, да налагат някакви нови лица. Не ни същи измислени, по един месец ги наказват, после пак се връщат. И това е нещо най-честно, което можем с факти да го докажем, с видео и да го питаш защо и каква е причината да осъжда така. Това е. Умишлено ли това спрямо Берое? Не знам дали е умишлено Берое, когато играе честно и се вижда, че го интересува футбола. Явно ние нямаме хора тук, които да търсят и да правят както е на много други места, едва ли не. Без повече да коментирам. Други въпрос, колеги, да? Илия Миланов дебютира... Доволни ли сте от него? Добре ли се вписва? Ами, той най-добре е старш тренер да каже, но ние сме доволни от него, от неговото отношение. Вижда се едно момче много мотивиран, както всеки другите, и това е най-големия му плюс. И ако работи, както всеки един от нашите футболисти, само времето, както каза и треньора, ще работи за него. Други въпрос, колеги? Ако нямате, благодаря.